Как ще коментирате вчерашните решения на Българския футболен съюз? Ако въобще е възможно някакъв коментар, не? Трудно може да се коментира подобно нещо, аз мога да ги оприлича на брутални. Те не граничат с нормалността. Футболът не е на никой. Футболът е за всички, всеки, който има възможност и условия да го практикува, а да го практикува. Те се позволят на някакъв устав, който бил нарушен. Вижте, не съм детално запознат с устава, но дълбоко се съмнявам, че за участие или заявка за участие на подобен форум може да има такъв довод и съответно и такова наказание. Това не е нормално. Всъщност това не е наказание, това е заличаване на практика. Да, буквално. Добре, вашия клуб, как ще процедирате? Вие си доста години участник в областните групи. Най-вероятно ще направим една обща декларация, понеже ние сме единни, за разлика от тях. Една обща декларация, която ще наемем сериозни юристи да бъде обжалвано това нещо от всичките 104 клуба. И по този начин ще процедираме. Имаме пълното подкрепа, това всички хора са представители на клубове от цяла Бургаска област, които ще наподкрепят и евентуално първенството ще бъде почти прекратено. Ако мисля, че А окръжна могат да правят с пет отбора първенство, да се правят. Готови сме и на крайни варианти. По принцип, до толкова намалена бройката на това първенство, би трябвало да бъде основно. Как бихте го окачествили това решение? Наказание? Назидание или отмъщение? Аз мисля, че другаря Михайлов и трупата му още са с надеждата, че може да се явят на някакъв конгрес и съответно да заличат и да отстранят привържениците на Димитър Вербатов. Аз мисля, че това целят, но аз мисля, че те вече са много далеч от възможността да се създават честно с Димитър Вербатов. Все пак, какво го чака българския футбол според вас? Искрено се надявам добри времена. Ще трябва да както той Бербатов го каза, ще трябва да приболедуваме цялата тази история, но в крайна сметка ние сме единни, държим се клубовете, въпреки че се опитват да всяват страх. Днес доста от клубовете бяха заплашени по един или друг начин да не присъстват на срещата, да не подписват тази декларация. Тая декларация каква е всъщност? Да, има и политически натиск. Има и политически натиск. И политически натиск. Защото в момента се раздават субсидии. Знаете, че държавните субсидии закъсняха. Клубовете се издържат на 99% от общините. Рядко има такива индивидуални спонсори, особено при аматьорския футбол. А тази декларация е от аматьорските футболни клубове, които участват в първенствата на АИБ групите. Изредени са отбори, ще я разпишат и съответно ще я подпечатаме над 20 клуба, които заявяват, че ако бъдем отстранени официално и не сме допуснали до първенствата, защото ние нямаме официален документ, нито той е получил, нито аз. На нас ни звънна регионалния и каза, вие няма да участвате в първенствата, нямаме официален документ. Тези клубове са готови да бойкотират първенството и да не участват в него. Това се подготвя в цяла България. От цялата страна спряха от участие над 100 клуба. 104, да. Държите ли връзка с другите ръководители от другите области? Да. И готови ли сте на протеста да се пренесе пред централата на БФС? Да. Подобие на срещата тук, импровизирана, която направихме, мероприятия, предполагам, се случват навсякъде. Сега ние използваме срещата, която е организирана от Зонален съвет и имаме конкретен повод. По един или по друг начин хората по зони се организират и ако се налага, но аз пак повтарям, надявам се, че въобще няма да се стигне там. Просто това е абсурдно, което се случва и не вярвам, че се налага да им обясним и в София, че всъщност те вече са фенове. Добре, благодаря.